продължават негативните моменти за нас, тъй като шума си остава, той пак си е денонощен. Миризмите сега в момента е малко трудно да се каже, да ги няма ли, тъй като знаете, че студено просто не сме толкова време навън, но получаваме сигнали почти всеки ден в различни часове, че се изпускат пак миризми, които са смесени на села, шиногорски топ. Така че проблема ни не е решен и ние си продължаваме стъпките да си търсим, като искаме и продължаваме да държим тя да бъде преместена или дейността да бъде спряна. Имаше ли делирия да правят проверки след вашия? И викат ли ви на тези проверки? Да, значи имаме информация, че днес ще бъдат поставени в самото предприятие уреди, които измерват емисии. И сега вече и протоколите от тези уреди, когато приключат проверката, ще ни бъдат дадени. От първата мобилна станция имаме вече протоколите и почти всички стойности, които са измервани, там са минимум веднъж над стойностите, които са нормални. Така че замърсяване на въздуха също има. В момента сме изискали от РИОСВ по-подробна информация относно това как ще бъдат санкционирани. Искали сме документи, още не са ни ги предоставили. Предстои да потърсим отново връзка с директора на РИОСВ, за да набележим следващи стъпки. Тъй като тези, Галина Тошева се казвам, тези, които мобилната лаборатория като стойност е установила, трябва да бъдат коментирани и да се види какви действия се предприемат, защото не може да ни дадат един протокол, който показва, че има несъответствие и то сериозно за нашето здраве и там нататък следва мълчание. Ще търсим отговор. Споменахте, че на 1 декември пак ще протестирате. Датата не е още сигурна, имаме такова намерение, надяваме се да ни разрешат и да, ще протестираме на 1 декември, ако няма някакви спънки, чисто законни.